Добро утро и познайте какво. Спи ми се отново. Обаче отново ще ходя на фитнес. Ще правя гръб. Още по-важното, ще правя тяга точно след 1 час. Зато и първото нещо, което трябва да се направи е да се хидратирам. Първо една чаша вода, задължително след ставане. Не знам защо водата понякога има вкус на тиня. Някога да се направи. Трябва да спра да пия чешмяна вода. Въпреки че от каната не се усеща много добре. Сега е време да се направя специалната напитка за фитнеса. Тоест нещо като pre-workout. Но специален, по моя рецепта. Състои се от следните съставки. 250 грама вода, 40 грама мед, една доза от... тук пак една доза от Супер 6. Това е някъде една доза около 5 грама. Половината се е спадна в ката. Не е проблем. И основната и най-важна съставка мед. След това ще добавим и келтска сол. Медът е много важен, защото най-вероятно кръвната захар след нощта най-вероятно е много ниска, а на нея ми трябва едно хубаво количество глюкоза, за да мога да извърша високоинтензивната тренировка. Точно 40 грама. И сол. Значи хората си мислят, че се хидратират, когато пият само вода. Обаче се оказва, че хидратацията не е само вода, ами тя е между вода и сол. Не знам как точно се свързват тези две неща в организма, нещо като електролити, но въпросът е, че истинската хидратация става с вода и сол. Не само с сол, не само вода. Трябва да има равно количество или с колко вода, не или с колко сол, за да имаш най-добрата хидратация. Защото ако пиеш много вода без да пиеш сол, е възможно да се дехидратираш. Ако пиеш твърде много вода, като няма достатъчно сол. Или обратно. Трябва да има точно количество. Ето как изглеждат две яйца. И това е протеин, който да изям преди тренировката, без да се натоварвам много корема. И затова ям само 2 яйца, колкото да съм ял нещо протеиново. Така, набързо ви показвам днес какво ще ям, защото няма много време. 500 грама кюфтета, още 2 яйца, 200 грама овесени ядки с мляко, кисело мляко 1,5 и естествено рибено масло, което е супер полезно. Общо взето витамин D, витамин А, витамин Е, мисля, че също има. И общо взето това е за днеска. Така, здравейте приятели! Добре дошли в Треска за мускулна маса епизод 3. Днеска ще правя гръб. По новата програма ще правя 3 упражнения. Започваме с тяга, след това имаме набирания с обикновен хват, може би малко по-широк. И след това може би мечка ще правя, ще видим.
най-вероятно. Този път съм се заредил от другия телефон. Загрявам за тягата. Трябва да направя с 120 кг 5 повторения. После набирания, колкото мога, една серия естествено до отказ и една серия мечка до отказ. Не съм правил мечка много отдавна, тъй че докато си наместя килограмите, може би ще направя една-две серии, докато видя с колко килограма мога да направя серията. И това ще бъде за днес. Разбира се, всички серии до отказ, освен тягата, която няма да е до пълен отказ, тъй като това упражнение все пак е малко по-опасно. Но близо до отказа ще бъде тягата. Предния път успях да направя 120 кг 5 повторения, обаче изобщо ми хареса техниката. Аз едва държах самата щанга, я изпусках и се надявам днеска с много по-добра техника да успя да направя тягата. Тук са 120 кг. Трябва да ги дръпна 5 пъти. Тук са дигна 120 кг 5 пъти, обаче в крайна сметка успях да ги дигна само 4 пъти. Пробвах с почивка малко, обаче така и не успях да направя 5-то повторение и реално тягата също остана до отказ. Въпреки че не планирах чак такъв отказ да направя. Но следващия път се надявам вече да мога да направя поне 5-6. Защото с 120 кг не съм правил сега тяга. Той мисля, че ми е за първи път. Не съм много сигурен, обаче със сигурност с такава техника. Отделно имам чувството, че когато тренирам сутрин на гладно, въпреки че съм пил малко 30-40 грама мед, въпреки това се чувствам, че поне 10% съм надолу сутрин. Обаче няма значение. Въпросът е, че следващия път ще пробвам да направя 5-6 повторения на тягата. А тук при набиранията съм доста доволен. Техниката, която прилагам при набиранията е: набирам се контролирано естествено, горната позиция задържам 1-2 и пускам бавно. Никога не изпъвам ръцете, защото тогава се почива гърба. А това не трябва да се случва, когато правим гръб, за да може да се натваря хубаво. И на последното повторение вдигам догоре, задържам колкото мога в горната позиция и после държа колкото мога и пускам много бавно, колкото е възможно. И тук си нагласям упражнението мечка, гребане тип мечка, и което изглежда по ето следния начин. Значи в този фитнес няма хубав уред, това е пригоден лост, който да мога да изпълниш изобщо някакво упражнение, което да прилича на мечка. Не е много хубаво, зато и така сложих това отдолу и долу-горе, като си го нагласих, тъй като давно не съм правил това упражнение. Тук е стартиращо, т.е. правя за първи път. Може да се каже, че направо за първи път го правя. Значи техниката, която исках да приложа, е отново същата, до отказ естествено, между 6-10 повторения, но не е много удобно тук така да се прави, зато и следващия път ще измисля някакъв по-добър начин. И целта тук е да дръпнем тежестта в горната част, задържим пак 1-2 секунди, да пуснем бавно. Тук не успях да изпълня техниката, но следващия път ще успея. Благодаря ви, че гледахте. Не забравяйте да се абонирате, да натиснете камбанката и да харесате видеото. Също така не забравяйте и да ме последвате в TikTok и Instagram. Благодаря ви отново и ще се видим в следващия епизод.